Отпусни се малко, отпусни ги тия мускули. Стани. Дай, те сме останали гледа гащи. За поли съм изглеждали. Айде, обличай го и той ще се сгре тялото. Свали го, де! Мичо. Дай. Отпусни мускулите, бе, дете. Ама нали беше до сега под душа, бе? Как не се сгря? Говори нещо. Говори. Кажи му Иво. И оста се ли гарш? Стани. Мишо, дай му мамо сандалите там. Я ги долу. Айде Иво. Айде, размърдай се малко.